Какво правим с кабелите от електрониката, която сме разглобили? Разбира се, събираме ги и ги палиме. Сега това е много малко тенджерче. Разбира се, трябва ви много по-голям съд с хубав похлопак. Идеята е съда да се натъпче и да има минимално количество кислород в него. Както ви трябва и някакъв хубав похлопак, с който да го затиснете и да не влиза вътре, да няма достъп до кислорода. След това се слага на огнището и ще ви покажа какво става. След като сме разпалили огъня, вижте, това е дима само от клоните, които горя. Знаете, предполагам, всеки от вас е хвърлял кабел в огъня и знае при това количество какъв черен дим щеше да е, миризма, облаци и така нататък. Сега тихо мълком, с малко пушък, но дори и компот да варите, това пушък ще си го има. И така. Ето ни разгара на процедурата. Дима е съвсем безобиден в сравнение с това, ако се сложат направо в огъня. Значи по време на горенето, ако отворите капака, рискувате всичко да ви пламне, да се изгорите, защото като влезе кислорода ще се получи голям пламък. Да се изгорите вежди, коса, мустаци, брада и ще се запали вътре изолацията на кабела, ще станат едни облаци. Капака се отваря доста след като огъня е спрял. То вече като намали дима, усеща се кога е готово и се отваря се чак като поизстине малко. Огъня ни е изгорял, но както споменах, не бързаме да отваряме тенджерата, докато дими и чакаме малко да поизстине. Както и разбира се, сега само с това, ако се занимавате, няма смисъл. Това се прави между другото, докато си правите някакви други експерименти и така. Или докато си чистите двора от клони, или правите компот, или нещо такова. Идва време да отворим тенджерата, да видим какво сме направили. Ето какво сме направили. Ето какво сме направили. Всичко е изгоряло. Следва да преместя и да изчистя това с един чук. Започваме. Лека по лека. И като извадиме жица, я пускаме във водата, за да ви покажа ефекта, как остава свежа. И я пускаме във водата. И знаете, друг път, като сте горили жици, остават по-черни и по-такова. А сега си остава доста свежа. Сега ще я събереме и ще видим какво сме направили. Ето го и резултатът. Едно плътно, хубаво топче.
може би половин килограм. И цветът, забележете, цветът точно какъв трябва да е, червеникъв. И сега това отива някъде на склад, събираме повече и това също може да е злато. Хората казват, не си заслужава, напротив, едно добро количество може да ви донесе доста добри приходи. Разбира се, работи се с доста по-големи тенджери и в по-големи количества. Благодаря на хората, които подкрепят канала и до нови срещи!